И сега спряха ли да убиват, да крадат, да продават дрога? Шумът става прекалено голям. Някой трябва да го спре. Дявола се е вселил в тебе. Записал си най-тежкия грях тефтера на Гов. Кажи ми, Иван. Ставай. Ще те смажа. Виждаш ли някъде морал тук? Има ли място тук за морал? Под прикритие от 25 ноември по БНТ 1. Играта още не свърши.